Изграждането на железопътната отсечка Елин Пелин Костенец продължава с активни темпове и се утвърждава като най-мащабният железопътен проект у нас от десетилетия насам. Освен ключов за модернизацията на железопътната инфраструктура в България, проектът има и стратегическо значение за свързаността между Западна Европа и Азия, тъй като е част от направлението София-Пловдив и от основната програма Транспортна свързаност. Строителните дейности се извършват с нови модерни техники и инженерни решения, които променят начина, по който железопътната инфраструктура у нас е изграждана досега. По инициатива на Министерството на транспорта и съобщенията и Изпълнителна агенция Програма за образование, 12-класници от Софийската гимназия по строителство, архитектура и геодезия проведоха практика на терен и се запознаха отблизо с работата по проекта и реалната среда, в която ще се развиват бъдещите специалисти в сектора. Изграждането на трасето е разделено на 3 участъка, а учениците посетиха 2 от тях. Този тунел, който тук се намираме, е тунел 8. Поетапно се полага геотекстил, хидроизолация, първи ред армировка, втори ред армировка и накрая, както виждаме тук, тази част е вече с завършена вторична облицовка. Този лот е с напредък около 50%. По проекта работят няколко стотин човека. Работи се на двусменен режим на работа, там където са тунелите, там където се налага също се работи нощно време. Виждайки напредък, до където сме достигнали, връщане назад няма. Модернизацията на ЖП участъка Елин Пелин Костенец е около 51 км. Трасето преминава през тежък терен, включвайки изграждането на двойна линия, пригодена за скорости до 160 км в час за пътнически и 120 км в час за товарни влакове. В рамките на проекта ще бъдат изградени над 20 км тунели и 23 мостове и виадукти. Предвижда се модернизация на 5 ЖП гари. Зрелостниците бяха допуснати до лот 3, който е най-сложният за изпълнение участък от проекта. Чисто строително трудни дейности няма. Всичко е изпълнимо. С добра организация, с добър екип, с добри инженери, каквито налични имаме, можем да постигнем всичко. Специално нашия лот е 11 км двупътен ЖП участък, който включва в себе си 8 тунела с приблизителна дължина 5,5 км. По какъвто метод се изгражда в Европа от дълги години имаме 12 сериозни съоръжения мостови, от които 2 огромни виадукта. Единият е точно зад мен, най-дългия, 720 метра съоръжение, като най-високата колона е 55 метра. Лот 2 е участъкът с най-напреднал строителен процес. В отсечката Ихтиман-Немирово вече са изградени и въведени във временна експлоатация близо 6 км железен път. А в гара Ихтиман се изпълняват дейности по приемното здание, пероните, контактната мрежа и системите за сигнализация и телекомуникации. Това беше и следващата стъпка от практиката на учениците от Сагасак. Учениците са доста общо взето впечатлени от цялото нещо. Виждат нещата, които са ги учили, са ги виждали само на чертежи, съответно презентации. Идеята основната е да ги запазим след това като кадри и да продължат своето образование, тъй като в областта на транспортното строителство има голям недостиг на кадри. Работата е добре свършена, очевидно все още имат много работа, защото все още не е нивелирано, затова машината там минава, но пътя до сега, както го гледам, минава всички стандарти, които аз знам. Даже баласта в момента, където все още го слагат и го носят, е доста по-хубав, отколкото стария, който съм виждал. Планираният краен срок за изпълнение на обекта е до края на 2029 година. Стигаме далече с проектите по програма Транспортна свързаност 2021-2027 година, съфинансирана от Европейския съюз.